Здравейте, вие отново сте с Портрети на лекари. Днес имам удоволствието да ви представя Медицинския център за терапевтични и профилактични инфузии Ревив. До мен е управителя Милко Тотевски, който много топло ни посрещна тук. Здравейте. Здравейте, добре дошли. Благодаря. Голямо удоволствие да сте при нас. Кажете ни каква е идеята за Ревив? Ревив е, ако може да се синтезира в едно изречение, Ревив е глобалният доставчик на здраве. Ревив е тоталният световен експерт в интравенозните терапии, които доставят благополучие на хората. Ревив започва през 2012 година в Щатите, където откриват първата клиника в Майами. И две години по-късно започват операции в Обединеното кралство. 2021 година очакваме 50-та държава да се включи в семейството на Ревив с над 100 локации в целия свят. От миналата година сте в България. Има ли голям интерес в нашата страна към момента? Благодаря ви за въпроса. Въпреки факта, че Ревив е единствената компания, която успява глобално да капитализира на големия тренд за интравенозни терапии, изключително популярни в Щатите, по-малко познати в Европа, предимно в Германия и Англия, в България, за съжаление, голяма част от населението няма никаква представа какво представлява интравенозна терапия, защо трябва да се прави и какви са ползите от нея. А разликата между оралното суплементиране и венозното администриране на хранителни добавки, това, което правим ние, е огромно. При венозните терапии ефекта настъпва изключително бързо и абсорбцията на веществата е гарантирана на 100%. Колко са видовете терапии, които предлагате на своите клиенти? Ревив предлага общо 5 терапии, които са разделени в 2 сегмента. Има 2 възстановителни терапии, които са подходящи за определени състояния. След тежка парти вечер, когато трябва да бъдете абсолютно ефективни на следващия ден, след прекаран вирус на стинка, когато вече сте в рекавери фазата и се възстановявате, след не толкова популярните напоследък презокеански полети и усещането за часова разлика, 3 от терапиите са насочени чисто в wellness частта, като ефектът им е човек да се чувства балансиран, спокоен, енергизиран. Терапиите дори повлияват и мотивацията на човек за работа, за това да живее живота пълноценно, защото умората, дискомфорта, такива състояния, които могат да ви изкарат извън баланс, се пренебрегват и изчезват. Вашият специалист, към когото се обръщате, доктор Бисер Пукълски, как се свързахте с него, как го открихте, как избрахте точно той да е лицето на тази марка в България? Много е трудно да определиш човека, който да бъде лицето на такъв световен бранд, който на всичко отгоре е представлява медицинска процедура, но е доставчик на здраве. Доктор Пукълски ни беше препоръчан от общ приятел. Срещнахме се с него и той е изключително колоритна личност, с много богат опит и като лекар, и като човек, дълбоки и професионално, и като личност. И най-важното за един човек, когато прави консултация с лекар, е той да има доверие към лекаря. Лекаря да изглежда като че ли прави това, което проповядва. Доктор Бисер Пукълски е всичко това. След малко ще имаме удоволствието да се срещнем с него, да срещнем и зрителите на Код Хилт. Преди да ни разведете в медицинския център, кажете ни каква е вашата запазена марка. Не знам дали Ревив има някаква запазена марка. Това, което трябва да знаете за Ревив като компания или като доставчик на здраве е, че Ревив оперира в 50 държави, има над 100 локации по целия свят, над 1 милион направени инфузии, от които заради общата система, в която оперират франчайз центровете, имаме обратната връзка от клиентите. Ревив има собствен R&D център в Англия, през който минават лабораторно тествани всички терапии, които се пускат на пазара. Защо това е важно? Защото една терапия трябва да бъде с
максимално голяма концентрация на веществата, за да могат те да доведат до голяма полза на клиента. В същото време тя трябва да бъде абсолютно безопасна, което се гарантира от тези 1 милион осъществени инфузии по целия свят. И терапията трябва да бъде с правилно комбинирани вещества, които не инхибират абсорбцията на някои от веществата, а напротив, действат заедно за по-голям ефект. И Revive гарантира това и с R&D центъра, и с големи обеми инфузии, направени по целия свят. Красотата на Revive е, че на база на генетичните изследвания ние може да направим персонализирани терапии специално за вас, на база вашата пътна карта, на вашия геном, като тези терапии пренебрегват ефекта от живота, който водите върху гените. Дори при Revive интравенозните терапии са развити в изкуство, защото цялото това помещение е посветено на една единствена терапия. Обикновено от другите места това се случва на едно единствено място. Сега, ако позволите, ще ви покажа... Със сигурност, защото всичко звучи много интересно. Нека сега зрителите ни да видят как изглежда. Ще се радваме да ви последваме в център. Благодаря. Сега ще ви разкажа малко повече подробности за всички медицински изследвания и за всички терапии, които могат да направят в медицински център Revive. Преди малко видяхте интериора на центъра, разведения управителя Милко Тотевски. Сега до мен е доктор Бисер Покълски. Здравейте, доктор Покълски. Здравейте на вас. Благодаря за гостоприемството ви. Удоволствие изцяло мое. Разкажете ни в началото за своя опит с Revive. Как бихте ни го представили накратко? Започна доста интересно преди около 3 години. Когато мой приятел ме запозна с собствениците на центъра, които проявяха интерес, тъй като те имат доста богат опит и са срещнали по света с всякакъв тип от подобни терапии и решиха да въведат това и в България, тъй като то не беше популярно, не беше известно тогава. И след една консултация с мен, показвайки ми продуктите, които мислят да предлагат и с които аз се съгласих и бях общо взето много щастлив да ги видя в венозен вид, тъй като нещата, които се предлагат, ги има и като суплементи до голяма степен, но венозното приложение е съвсем различно. Приех да колаборирам с тях и да започнем този проект, който, слава Богу, за сега се развива успешно. Вие имате богата професионална визитка, обаче и дълги години сте военен лекар. Можете ли съвсем накратко да ни разкажете за това? Да, започнах своята военна кариера преди 28 години и я приключа 2015 година. Започнах като авиолекар в Гавровница. След това специализирах в спешна коремна хирургия, работих като хирург известно време и от 2000-та година започнах да ходя по мисии. Имам 15 мисии зад граница, 9 пъти в Афганистан, 2 пъти в Ирак, Босна, Косово, Африка. Така че покрай целия ми този опит се наложи да се сблъскам и с много други проблеми медицински, не само хирургични, което пък ми даде възможност да има по-широк поглед върху нещата, чисто медицински. Съчетават се и терапевтични, и кожни, и инфекциозни, и всякакви други специалности в време на тези мои прибивания зад граница. Това ви дава достатъчно опит и за да оцените какво точно представляват сега интравенозните терапии. За всеки ли са подходящите? Да, подходящи са за всеки, но ние ги предлагаме на лица под 16 години, защото по английските стандарти до 16 години се водят деца. И тъй като все пак се говори за световен
лидер в терапиите, което има проследявания във време и в пространство. Самите англичани не го предлагат като профилактична инфузия на децата. Не говорим, че като цяло децата, по-голямата част от тях, имат достатъчно от тези вещества в организма си и не се налагат до зарядка. Вече над 25 години със сигурност се налагат, тъй като суплементарното приемане не е достатъчно и не винаги е ефикасно. Как да разберем, че имаме нужда от подобна процедура? То се усеща чисто физически. Когато човек се забележи, че е по-уморяем, концентрираността му е друга, енергията му намалява, работоспособността му се променя, кожата става различна, тогава той започва да търси някакви варианти да подобри този свой well-being и обикновено се минава на суплементираща терапия или се минава през лекари. Важното е да се знае, че човешкото тяло е изградено от клетки. Горе 325 милиарда. Те формират органи, оттам системи, оттам идва тялото. Когато забележите нещо на повърхността, то е започнало отвътре и обикновено сте закъснял. Това е заболяване. Идеята на нашата терапия, не само на нашата, с развитието на биохимията в последните 20 години, как функционира клетката, от какво има нужда, как самата тя се пази или уврежда, доведе до напредъка на този тип лечение и профилактични терапии, така речените интравенозни терапии, които дават възможността клетката, а оттам и организма сам да се справи с голяма част от вредностите, с които се сблъсква. Колко са видовете такива терапии? Аз представих центъра като такъв за терапевтични и профилактични. Тоест може и да не усещаме нищо, просто да точно превенция така е, да ги използваме. Точно така е, защото казва се и терапевтични, и профилактични, защото като една физиотерапия, да речем, това, което ние предлагаме, подпомага основни лечения, ако се налага. Тъй като като цяло инфузията съдържа в различни пропорции, в зависимост от отделните терапии, които се оферират, различно количество витамини, микроелементи, антиоксиданти, хепатопротектори в високи дози, които обаче са лабораторно доказани и ефективни. И поради тази причина, когато човек е болен или започва да се разболява с помощта и на останалите медицински лечения, добавено към нашето основно, където, пак казах, клетката започва да работи по нормален начин, резултатите са много по-бързи, по-ефикасни, по-добри. И до голяма степен се профилактират и осложненията. А когато човек реши да поддържа добър лайфстайл, както ходи на фитнес, да речем, на плуване, на йога, и знае, че така или иначе тялото му се нуждае от подобни неща, има си съответните изследвания, които могат да се направят, разбира се, ако иска да се докаже, е хубаво да се дозаредя, ако мога така да кажа, защото тялото черпи тези витамини, микроелементи и антиоксиданти непрекъснато. Понякога си ги набавя, понякога си ги синтезира, но никога не успява достатъчно количество. Един глутатион, който е, нека да го кажем, мерцедес на антиоксидантите, дневната му потребност е между 1,5 и 2 грама. Рядко успявате да си го синтезирате в такива количества, той се синтезира от аминокиселини. Той си е вътрешен антиоксидант, ако не се вкара интравенозно, няма как да се вкара отнавън, за разлика от кютен, който пък само отнавън се вкарва, той не се синтезира. Други известен, но той е външен антиоксидант. Идеята е клетката да бъде в хомеостаза, да работи в баланс. Сама да се чисти, сама да се поддържа. Когато клетката ви е наред, органа ви е наред, системите са ви наред, тялото ви е наред. И тук говорим от репродуктивност до, да речем, имунитет. Тъй като всичко това е взаимно свързано. Мозъчна функция, чернодробна функция, всичко трябва да бъде балансирано. Живота е хомеостаза, равновесие. Такава богата гама от функции могат да подобрят единствено терапиите тук. Да, говорим за физиологично повлияване, защото нещата, които се внасят, те са тествани в лабораториите на Revive и, както казах, те са направени в милиони инфузии по цял свят. Има проследяемост, има някакъв тип времева отчетност и може да се види дали са имали странични ефекти, какъв е бил ефектът изобщо, за да може да се балансират нещата с човек. И оттам нататък, ако трябва да има индивидуален подход. Но това са единствените физиологични механизми, витамини, микроелементи, антиоксиданти, които организма или си ги синтезира, или си ги набавя, но не винаги успява в достатъчно количество, особено след 25-та година, както ви казах, е много трудно, тъй като тогава вече сме изложени на всякакъв тип вредност. От лъчение до стрес или някакви субстанции, ако някой злоупотребява. И пак ви казвам, всичко това рефлектира по един и същи начин. Клетката започва да не работи както трябва. Не работейки както трябва, най-известният ефект е натрупването на токсичните радикали. Глутатионът е единствения, който ги чисти качествено. Нямате ли глутатион,
няма как клетката да бъде изчистена, оттам няма как да заработи баланс и всичко оттам тръгва по канален ред. Кажете ми повече за този глутатион. Да. Знаят ли вашите пациенти достатъчно, когато идват? Не винаги. Някои са информирани, но повечето не, те просто са го чували. Глутатионът всъщност представлява едно съединение от 3 аминокиселини с множество функции, но двете му основни, нека така да го кажем, е детоксикационна и транспортна. Детоксикационната, както казах, е борба с радикалите, които увреждат от митохондриалната, да речем, синтез на аденозин трифосфат до разрушаване липидните обвивки на клетките. Организма си се бори по този начин чрез глутатион. Другата му основна функция е транспортната, тъй като, както казах, той е синтез от 3 аминокиселини, които са сяросъдържащи, незаменими аминокиселини. И той го транспортира, те го транспортира там, където трябва. Как точно протича, предполагам, че има консултация, както казахте, индивидуален подход към всеки един ваш клиент, когато дойде за първи път в центъра, след това как се преценява коя е неговата терапия, която той да започне? Когато дойде клиент, ако той е информиран, както да речем преди няколко дена дойде един хубав млад мъж, състезател от сложния отбора за плажен волейбол, англичанин. Той си дойде тук и лече, аз искам Хидромакс преди състезанието. Той понеже си е правил тези неща в Англия и той си да таргетира какво иска. Другите хора обикновено обаче разпитват какво е най-добро за тях, какво е подходящо, защото те са 5 вида терапии, но една си е чисто терапевтична, тъй като вътре има кортикостериди, има антиеметици, в смисъл против повръщане. Има друг тип, като квамател, да речем. Те са си, нека пак казвам, повече с лечебна насоченост. С профилактична насоченост от другите 4 терапии, които предлагаме, които имат пак таргетираност, дали ще е за кож, дали ще е за повече сила, дали ще е за рехидратация, е въпрос на желание на човека, който идва, ако все пак той има някаква идея какво търси. А ако няма идея, започва с един разговор, да видим какви са му оплакванията, какво цели да постигне в крайна сметка, идвайки при нас, за да може да се предложи подходящата интравенозна терапия за човека. И аз винаги след първата предлагам, тъй като обикновено се предлагат пакет, една интравенозна терапия повлиява, но не може да се каже, че има драматичен ефект. От втора, трета и с течение на времето, тъй като вътре има много висока доза, да речем витамин С, витамин Б комплекс, антиоксиданти, хепатопротектори, започва да се усеща ефект. Пак казвам, ако искате да усетите ефект незабавно, може да ползвате други субстанции. Като цяло физиологичните механизми не работят веднага. Колко на брой са пакети обикновено? Най-добре е да се направят поне 4 до 6 терапии. Защото това, като първите две, аз съветвам да бъдат направени в рамките на 7 дена, за да се насити организма, а вече другите са в зависимост от потребностите, но на 10 на ден е добре да се направи, да се поддържа, особено се както идва лятото или в началото на есенно-зимния сезон, като профилактика, защото пак ви казвам, ние вкараме витамини, микроелементи, антиоксиданти, които повлияват включително имунната система, имунния отговор. В какъв период от време могат да се правят тези терапии най-дълго без прекъсване? Могат да се правят специално, те могат да се правят непрекъснато, но е хубаво от време на време да се пускат контролни изследвания, да се видят нивата на съответните микроелементи и витамини, за да не се влиза в предозиране. Повечето от тях нямат страничен ефект, дори и да се качат нагоре. И все пак идеята е да е персонализиран подход. Да пациента да получи това, от което има нужда, в количеството, в което има нужда, в скоростта, в която има нужда, за времето, за което има нужда. Така че ефектът да е оптимален за минимална цена и за най-кратко време. Пропоколски, освен ревив, какви други терапии се предлагат в медицинския център? Какви други процедури? Разбира се, като представител на световен франчайз, ние се стремим да бъдем в крак с всичко ново, което излезе и на световния пазар, и изобщо в здравната профилактика от този тип. И поради тази причина ние предлагаме допълнително някои ексклюзивни терапии, които касаят различни аспекти от вашето здраве. Като се започне от имуномодулиране, имуностимулиране и се свърши с ефект върху бюти, върху красотата, върху кожата, допълнително от това, което и Revive предлага, като стандартизирани процедури. Някои от тези терапии работят изключително добре като профилактика или по-скоро като превенция на вирусни заболявания или в началната им фаза като COVID, но това касае всички вирусни патологии, с които можем да се срещнем. Отделно някои от тези терапии работят и след инфаркти или след инсулти, тъй като има фактори, които подпомагат възстановяването на дадените органи, централна нервна система, сърце, черен дроб, тъй като има и растежни елементи в тях. Бих искал да добавя, че една от тези терапии, ексклюзивни терапии, които предлагаме, е одобрена от FDA като лечение
на определени зависимости, като се започна от алкохолна зависимост, дрога, включително и хазартни такива. Все пак трябва да подчертая, че за лечението на тези зависимости изискванията са специфични и е хубаво да се прилагат клинична среда, тъй като се работи с високи дози от този тип медикаменти, но успеваемостта е доста висока. Така че се опитваме да дадем най-доброто и защото подхода към пациента да е холистичен, да не таргетираме само определена зона или определен проблем, а по възможност да го вкараме в оптимален well-being във всяко едно отношение, преди, след или когато той прецени, че му се налага подобен тип превенции или лечение. Затова казах, че имаме и терапевтични, и профилактични инфузии. Разкажете ни за генетичните изследвания, които също се предлагат тук. Самата фирма Revive предлага пакет от генетични изследвания, които са в различен обем. Най-общо казано, той са таргетирани в някоя посока, като започне от храна и се стигне до спорта. Цялата тази, аз много ги харесвам, ако трябва да съм честен, особено големия пакет, който е с пълния набор генетични маркери, за мен е изключително подходящ за млади хора. Обяснявам защо. Защото като той ви дава корнерстоуните на живота ви. Към какво сте предразположена, какво може да развиете на даден житейски етап, какво трябва да приемете, речем от 20 до 30 години, от 30 до 40, от 40 до 50, като храна, медикаменти, спорт, и всичко, което ви касае. Какво може да очаквате като някакъв генетичен проблем, в смисъл тумори или нещо друго, което може да се развие, тъй като той е възрастово зависим. Вие сама знаете Анджелина Джоли как си махна бюста и го смени с импланти, защото е предразположена. Генетичните маркери доказват, че има висок риск от развитие на рак на гърдата. Това нещо се ви дава 270 страници персонална книга. И тази книга може да ви бъде като библията на стола, да си разгръщате и да видите какво трябва да ядете, какво трябва да пиете, как трябва да спортувате, какви лекарства да взимате или да не взимате. За следващите 10 години. Не, за да лайф до till the end of the life. До края, то се прави веднъж. То се прави веднъж, да. Може да бъде разчетено за всяко десетилетие. Да, и още взето в целия ви живот, вие си имате корнерстоуните, които са ви важни. Затова казвам, че за млади хора е изключително подходящо. Аз на моите години да си го направя, докато ми излезе изследването, може да е късно. Но за млади хора, особено когато те още нямат някакви проблеми генетично натрупани, защото така ли че мутации непрекъснато се случват в организма, е чудесно да го знаят, а както са казали римляните, предупреденията е въоръжение. Когато знаете от какво да се пазите, ще направите най-възможното, за да го направите. Нека да завършим с това послание. Много ви благодаря. Успех по пътя, дано да помагате на все повече хора. Опитваме с тази пътна карта на организма, както я наричате и тук. Благодаря ви на вас. Приятен ден. Доктор Бисер Пукълски пред нашата камера. Сега останете с програмата на Code Health.